Здравейте хора, аз съм Депетър и днес ще снимам на Street PvP един сървър за 1.8. Изчакайте малко. Така, прави си. Крипъра ме кръмна. И сървър е доста як. Чакайте, да съм моят приятел. Добре, като се вижда, това е либна от сървъра. Не знам защо, дори без да ми каже. Добре, както и да е. Тук. Значи, първо ще ви покажа спавна. Ето го. Мръгнете! Ето информацията. Добре дошли в Street PvP. Сега в сървъра има 30 човека. Скажем за проблем angel.rosanov2. Започни твоето оцеляване с Kit Start. Сърва е Residence. Ако някой не знае какво е Residence, има такъв ларп. Ето го. Отдолу. Да, ако не знаеш как се прави нещо, посети LARP Help. Да. Ако ти се играят минигеймс, LARP минигеймс, има доста яки минигеймсови. После ще ви ги покажа, ако не остане време. И евентите се провеждат всеки ден от 8 часа, смисъл 20:00. Разбери как може да изкараш лесно пари. LARP онлайн Money. Прочети правилата с команда Rules. Майката е смешна. Ако искаш награда, гласувай за сървъра вод. Аз гласувах и ще спечелиха Voting Armor. Силни са, ама има и кит за същия. Ако искаш да закупиш ранг, предмети и команди, LARP SMS. Ако искаш да смениш скина, скин сет. Това е смисъл, ако имате приятел с някакъв скин и можете да се направите да изгледате вашия скин като неговия. Така. Ако си видял хакер репорт, това е репорт. Това е да издадеш някои хакери и може после да ти дадат, например, някаква награда, не знам. Много съм сървъра. Сървъра разполага с jobs. Работи, аз съм минал. Да, вижте мина. Ето се там е Хънтър. Сигурно като убива мобове. Да, ето, той написа хай. Ето, това е друг. И ето, тук са други. Има LARP креатив и LARP парцели, които мисля, че са еднакви, но сега започна да ви показвам LARP. Първият LARP е LARP креатив си, той е тук пред. Ето го. Извинявайте се, ако сървъра забива лагва до няколко дена, проблема ще бъде решен. Това е странно. Следващия LARP е креатив. Моля ви се, не ма карайте. Отидете ви. Сега докато съм на LARP Enchant. Така. Какво? Аз пък сбърках. Опс, Enchant. Хайде де. Да, сърва, не знам защо, само на мен не ми забива така. Но нещо ларповете не стават. Не е смисъл, не че не стават, просто може да са близо до вас. Тогава сигурно е LARP Jump, ако има такъв. За жалост няма такъв. Където да е LARP End. Ето. Поне на него. Ето го Енда прилича малко на гора. В смисъл толкова много гъсти такива лияни. Направо можете да избягате от някаква пускача.
Смисъл, аз не се падам много по PvP-тата. Вау, абе искаш да се биеш. Админите са гадни. Направо, тя те карат да скачаш да се биеш. Това е гадно. Но нищо. Следващия ларп. Ларп. Евент. Ларп евент е много готин. Както вече това е цялото. Сигурно има друг парти. Всъщност аз снимам на различни сървъри. Това е само ревюта. Така. Да, ето го. Всичкото е само това. Не знам защо е толкова малко. Има портали. Добре, само мисля, че са портали. Не са портали. Добре, ще сигурно може да са някои дирни. Там. Следващия ларп. Ларп ППС. И аз не знам какъв е този ларп. Добре, не ме питай, че... Това сигурно е PvP. Да, PvP е. Що така трябва да се скача? 100% е PvP, аз няма да скачам да се бия сега да умирам, защото съм с много хубавията ми. И така, следващия ларп е Warp Help, който можете да учите сами. Ето ги, как се прави резиденция, как се добавя човек в рез, как се маха рез. Добре, това е малко ненужно, смисъл, защо че човек да се маха рез? Лап, минигеймс. Ще учите и сами, сега нямам много време, затова няма да показвам. Лап, не дър. Няма да има време да покажа такова лап. Така ето го недъра. Извинете, че ми лаги, просто сървър за 1.8. След червената линия и PvP. Да, вече много яко. Има и пигмени. Вау, в смисъл, може да накара, че някой да застане зад пигмена и той да удари пигмена и те ще го удрят и двойно. Което е хубаво. Така, сега. Следващия ларп е ларп в парцели, ще го видите сами. Портион. Само извинете, че не ви показвам ларповете, просто няма много време и за това. Ето ги почвам. Това е за сила, това е за бързина, лечение, огнена устойчивост и хелтка. Следващия ларп е ларп шоп. Добре, вие ще видите целият шоп. Там има дъма работи. Може и аз да си купа нещо. Ето го и ларп SMS, ранкове, има хубави ранкове. Ето ги. Ранг донатор. Ранг хер. Добре. Следващия ларп. Е ларп трейд. И последен. Може да направят повече ларпове. Обаче не съм сигурен дали ще направят. Така. Тук има някаква табелка да пропустим. Кабина 3-4, кабина 5-6. Да, тук можете да сядате и да се разменяте неща с ваши приятели. Така. И това беше от мен, аз съм Деплета. Моля, абонирайте се. Това беше и чао.